van Mythical, dus nu wat al van Dusted Wax kunnen doen. Maar net label, niet commerciële muzikale organisatie, която издава downtempo, trip-hop, lo-fi, инструментален хип-хоп. Сега съм електроинженер, с това си изкарвам прехраната. Аз си изкарвам прехраната, за да мога да правя това, което обичам, музика. Свирил съм на акордеон, на клавирни, на коренет, но сега вече използвам могъществото на компютъра, за да правя това, което искам. Аз се стремя към атлетичния звук и искам да промотирам точно такъв тип музика. Даунтемпо и трип-хоп музиката са изключително специфични стилове и хората, които се интересуват от тях, рано или късно стигат при нас. Ние имаме над 100 изпълнители и над 200 издания. И ако човек иска да намери такава музика, рано или късно сам стига при нас. Мисля, че най-много имаме от Англия, от Штатите и от Унгария. Артисти. Българите също са доста. От цял свят, което изгражда една много хубава мрежа. Има хора, които знаят точно какво искат и какво търсят. Те търсят легална и безплатна музика, пусната под Creative Commons. И ако влязат в Google или в която или друга търсачка и тръгнат да издирват даунтемпо, трип-хоп, свързано с Creative Commons и Net Audio и Net Label, неминуемо ще стигнат при нас. За момента, по мои статистики, най-голяма популярност имаме в Испания, защото имаме много големи ентусиасти там, които промотират много активно нашата музика. Самия трип-хоп е смесица от най-хубавите неща от различни музикални стилове. Започнем от рок, функ, джаз, сол. Има трип-хоп с много електронно звучание. Има и изключително акустичен трип-хоп. Дори има и живо изпълнен трип-хоп. В повечето случаи нашите изпълнители се занимават с нещо друго, но си имаме и хора, които могат да си позволят да се занимават само с музика. Има случаи, когато са спечелвали значителни суми наши артисти. Основно от лицензиране на музика в филми, реклами, комерциални видеоклипове. Имаме един много талантлив американски артист, Anytech. С издадени над 24, вече съм забравил бройката албуми. Той наскоро получи много добро предложение от Google за тяхна реклама. Знаеш, може би финансовата криза си изиграла някаква роля и хората се опитват да свият всички тези безсмислени разходи, които правят. И точно заради това се опитват да скъсят този път между този човек, който продуцира нещата и този, който ще ги консумира. Те знаят, че могат да намерят невероятно хубава музика, дори в нет лейбъли. От друга страна, тази музика пък е безплатна за обикновения потребител, за лично ползване, което дава допълнителна свобода и респективно прави тази музика още по-известна, прави самия изпълнител още по-известен. Може би това е някакъв нов бъдещ бизнес модел в музикалната индустрия, който се формира и ще измести стария. Аз лично силно вярвам в това. Here we have fantastic wealth, you know? And we have the technological possibility of making everybody on earth the enjoyer of an independent income. We can't do it. Because people say, where's the money going to come? Because they think money makes prosperity. It's the other way around.
смятам, че класическия бизнес модел на музикалната индустрия не е ефективен. Едни статистики бяха показали, че едва 6% от приходите на един музикант идват от продажби на албумите му. Което е безсмислено да се инвестира толкова много в нещо, което носи толкова малко приходи. Това е бизнес модел, който хита. По-добра алтернатива е да се пусне музиката безплатно, за да могат да се привлекат по-голяма аудитория, след което, примерно, с живи изпълнения, диджей сетове или някакви живи участия, събития, да изпълнителите да получат наистина добро признание и така, и финансово за всичката тази работа и безсънни нощи, които са прекарали в създаване на творчество. В днешно време има безплатни алтернативи на почти всичко. Има безплатни операционни системи, безплатна музика, безплатен софтуер. На всяко едно нещо има безплатна алтернатива. Аз лично бих искал тези неща да се развиват. И това е една от причините, заради които стартирах и направих да това. Ние сме предоставили пълна свобода на артистите да правят каквото пожелаят с тяхната музика. Единственото условие за DustyClux е музиката, която е пусната при нас, да не бъде регистрирана в организации, които се занимават със защита на авторски права или такива, които събират такси от публично възпроизвеждане на музика. За всички останали произведения на артистите, те са свободни да правят каквото искат. Ние се опитваме да мотивираме артистите да управляват сами авторските си права. В момента, в който един автор направи произведението, той си притежава авторските права. Въпросът е след това как тези права се управляват. В един случай ги регистрират в организации, които да защитават. От световната история сме се убедили, че много рядко някой друг ще защитава твоите интереси по-добре, отколкото ти самия. Това е нещо, което Creative Commons прави. Ти самичък заявява, че тези авторски права са твои. И даваш достъп на хората да използват твоето творчество за креативна цел. Могат да правят производни произведения или респективно да не могат да правят. Могат да използват нещата за комерциална цел или не могат да използват. Стриктното следение на авторските права е като задушаване на тези креативни сили и бихме могли да живеем в един по-добър свят, ако повече хора се впрегнат за усъвършенстване на едно нещо, вместо да го затворим в някаква желязна метална каса и го държим там, защото ние го притежаваме и само заради този факт трябва да го заключим и да не позволяваме на никой друг да го ползва. Все повече и повече музика и произведения започва да се пускат под Creative Commons, което в един момент започва да намалява тези авторски права, които са откраднати от въпросните организации. Всички знаем, че авторски права имат давност и след известно време това нещо минава в public domain и вече може да бъде свободно ползвано от хората. И смятам, че нещата се само регулират много успешно. Също както хората, които са тръгнали да намират легална и безплатна музика, все повече продуценти на филми, на видеоклипове, на реклами, тръгват да издирват музика под Creative Commons, защото получават много по-добро ценово предложение за много хубава музика. Те предпочитат да се свържат директно с автора, дори да платят сравнително съизмерима сума, която биха платили на организация, която се занимава специализирано с лицензиране на музика. Ние наблягаме на акустичния звук.
музиката ни е почти изцяло базирана на семпли или най-малко трябва да е добре балансирана акустично-електронна музика. Семплите, това са фрагменти от вече изсвирени произведения или звуци, които ние сами сме си направили по някакъв начин, записали или синтезирали. Има някаква невероятна магия в семплите, заради това, че в старата музика музиканти са синхронизирали по някакъв невероятен начин и това е съхранило техните емоции, настроение и съвместна работа. И е много, много симпатично да използваш това нещо и да изградиш върху него ново произведение. На времето е имало специфични устройства, семплери, които са хардуерни, които чрез дискети се е записвало звука от грамофонни плочи, фрагменти от някакви вече направени песни. И с тези хардуерни устройства, семплери, тези звуци са обработвали, са докарвали до сглобявали се и накрая се е получавало финалния инструментал, върху който екип Копъра да подреди римите. Това се появява в края на 80-те, 88-89 година, когато тогавашната хип-хоп култура започва да използва фрагменти от стари произведения. Защото на хип-хоприте им трябва просто някакъв инструментал или бит, както му казват, ритъм, върху който да могат да подрежат ритми. И в началото класическия начин е най-класическия вариант е да се вземе просто един фрагмент, един такт, който се повтаря. И върху него изпълнителите вече просто подрежат куплети, строфи, рими и така нататък. Слушах хип-хоп. Хип-хопът ми помогна много и слушайки инструменталите, успях да науча много неща. По-късно разбрах, че ми харесват джаз, функ и сол семплите в фрагменти в тези инструментали. И започнах сам да издирвам такива неща. Да слушам джаз от 30-те до 70-те години. И да издирвам звуци от всяка музика, която бих могъл да използвам. След това хип-хопа започна да се трансформира след края на 90-те и започнах да търся кръстата в инструменталната музика. И т.е. минах към инструменталната част на хип-хопа, която е тясно свързана с трип-хоп музиката. Всеки звук може да се обработи и да се докара до това, което човек желае. И това е вече истинския майсторлък в семплирането, да се изчисти и да се докара точно звука, който трябва. Това е лично моя цел, защото аз предпочитам и искам да работя с семплите. Също знаеш ли, аз почти не използвам музикална теория в правенето на музика. Аз съм семплист, използвам семпли. В семплите трябва да се връщаш стъпка назад, за да виждаш кои са дадените ноти, които са включени в някакъв музикален фрагмент. Докато на мен по-интересно ми е звука, вибрациите и частотите. Може един тон да го открия в една песен, друг тон в друга песен. Аз просто издирвам дадения тон, който ми трябва. Имам някаква представа как искам да звуча произведението и се опитвам да достигна точно до този звук и този звук да звучи максимално акустичен. Може би ключа за всичко е в
в спокойствието. В трип-хоп музиката има някакво меланхолично спокойствие, което го няма никъде другаде. Повечето хора, които тръгват да издирват трип-хопа, издирват и спокойствието. А спокойствието е свързано и с, с медитация, с по-духовен начин на живота.